забуден и питам, ли питам. Ръцете ми студени в тъмното се удат. Има ли някой тук, който ме докосва? Докосваш ли ме ти пак? Неочаквано. Недопустимо. Необяснимо. Цял един мой свят някой ме докосва. Искам да докосвам и аз. Върви. Отвън те чака тя. Човек не трябва да бъде сам.